господин Данев. Благодаря ви, че приехте нашата покана. Добър ден. Добър ден. Господин Данев, искам да ви покажа една интересна графика, която показва настроенията сред бизнес лидерите, изпълнителните директори на острова. Тя е правена от Института на директорите и обхваща юли 2016 година, декември 2016 година, както и юни 2017 година. В синьо са оптимистите, които непосредствено след референдума са малко под песимистично настроените бизнесмени на острова, които обаче са 43%. Декември месец обаче наблюдаваме рязко покачване на оптимистите, които вярват в бъдещето на британската икономика през следващата година, за сметка на песимистите. Сега обаче след изборите песимистите почти изчезват. Те са 20% от гласувалите. Съответно имаме рязък ръст на песимистично настроените, вярващи, че британската икономика през следващата година я очакват светли бъднини. Може би изборите бяха един може би индикатор на къде се развива британската икономика и какви са последствията от Брекзита. Какви са, вие знаете, че независимо от резултата от тези избори, все пак Брекзита ще се състои, тъй като е въпрос на един референдума. Друг е въпросът, какви ще бъдат последствията за България или за Европа подобен Брекзит и какви ще бъдат последствията за Англия. Но според мен ние не трябва да мислиме толкова много за последствията за Англия, където са доста негативни нещата, които се очакват. Живеем ли самодоволство за мен, Европа, за мен това е типичната имперска култура на нацията, която не може да преживее, че в момента водеща роля има германската икономика в европейската икономика. Имперското, бих казал, генетично дори обословена гордост на нацията, която не можеше да поеме този тежък морален товар, който има. Така че самият факт за намесата на кралицата, която никога не взима, знаете, политически отношения, въпроси по политически отношения, в един ден преди изборите тя спомена, нейното изказване беше, кажете ми поради три причини, поради които трябва да останем в Европейския съюз, което беше достатъчно показателно за тази именно прослойка в великобританската, ако можем, не английската, а великобританската нация, ако може подобно твърдение да изповядваме, показа, че явно е, че това си е типичната имперска политика. Трябва да отбележим кое е положително за България, може би, за да не говорим за негативните страни, които също има негативи, разбира се, но не може да не отчетем, че исторически Англия е била винаги срещу България. Единственото, което е покровителство на Англия, това е Турция, като наш съсед. Там са водили нейната политика. Не искам да говоря за Ньойски договор, не искам да говоря за още от ранните зараждане на българската държава. Ще дойде дължи до това до изказа на Тереза Мей, която е крайно зле настроена към България. И във всички случаи в бъдещите планове на България, евентуално за включването в така елитарната зона на Европейския съюз, еврозоната и Шенген, щеше да бъде, може би, с неясно становище дали България трябва да се присъедини към тези. Нещо друго, забележете, има една неясна за мен е има едно неясно информационно затъмнение в Англия, в момента, което не може да не прави впечатление, продължава да се говори против наплива на румънци и на българи на Албиона, на стария Албион, а никой не говори, че терористите, които са в Англия, в момента са възпитани. Те са английски възпитаници и са родени в Англия. Повдига се, беше атакувана и лично Тереза Мей. Те като че ли преглътнаха, извинете, водопроводчиците от Полша, но все още не могат да преглътнат. Вие твърдите, че след като Великобритания губи своята тежест при вземане на важни общоевропейски и клубни решения, България печели от това, защото от това ще нещо може да спечели. Разбира се, ние все пак и други да. Просто е насилна подкрепа на този лагер, който щеше да бъде абсолютно сигурно оказан от Тереза Мей. Тя е доста крайна, забележете,
и в изказването си преди да стане министър-председател по отношение на България и на другите източноевропейски страни. Но трябва ли все пак да се радваме за това, което предстои да се случи в Обединеното кралство и в социален, и в политически, и в икономически план? Категорично не. Не беше ли мястото на Великобритания в Европейския съюз? Извинявайте, това е един звучен шамар на Великобритания към европейска общност, към европейските структури. За съжаление, Европа не може да има политика, която да приобщи отделните нации и да създаде общи цели. Кои са целите на Европа? Ние говорим винаги повече Европа, повече, но инструментите, каква е тази повече Европа, не са ясни. Вие сам може да се усетите, защо толкова години нямаме, например, единна тол система? Защо толкова години нямаме, единна инфраструктура за мобилните оператори. Телекомуникациите в момента изпреварват. Не говоря за операторите, да. Да кажем, защо нямаме единна енергийна структура? Mm-hmm. Извинявайте, ние сме млади членове, 2007 година, 11 години. Така е. 11 години, а да не говорим Европа, от която съществува. Тоест, тези цели, като че ли няма яснота и за самата Европа, но проблемите, както за Англия, така и за Европа, аз не знае какво. Основният проблем, забележете, в момента политиците говорят за нормално за личностния проблем на 3 милиона европейци и може би около 2 милиона британци, които са в Европа. Естествено, 3 милиона европейци на 500 милиона 1%, не 1%, казвам, в такъв смисъл, че е съвсем различен процент от 2 милиона британци в Европа. И това, забележете, са преди всичко пенсионери. Mm-hmm. Така, тук седи големия проблем, край на европейските карти за здравеопазване. Тези хора ще се върнат като бреме на социално бреме на английската икономика или как ще бъде, което е много по-съществено. Mm-hmm. Докато тези 3 милиона, които са граждани, освен сериозният личностен проблем на всички тези хора, чудесно било, защото огромната част от тях са силно грамотни хора. Те са ангажирани в финансовите институции, където знаем ролята на ролята. Общо взето говорим. Така, т.е. в момента Европа се задъхва от недостиг на квалифицирана работна ръка, на човешки ресурс, както и България. Т.е. връщането на тези хора или по един или друг начин търсене дългосрочно, не моментното връщане, но дългосрочно връщане на тези хора, е положително явление. Естествено, крайно негативното въздействие на Брекзита върху образа на Европа, който не може да не се отрази върху икономиката на Европа и забавяне на ръста и на икономиката. Не говорим вече тук за Англия. В края на краища Англия съществува вече като Брекзит. Това е техен проблем, как ще бъдат тези песимистични или оптимистични настроения, вие за които говорите. Но Европа явно ще има затихване на нейното развитие, което коренно ще промени и съотношението в Европа. Това означава България, тъй като основният партньор на България 65% от нейните ресурси. 65% говоря Европа изогне. Германия, Италия, не дейте да позабравя Италия. Така е. Да, не дейте забравя Италия, не дейте забравя и околните страни около България. Едно такова разклащане на Европа, да не говорим дестабилизацията на Балканите, което е, виждаме като погледнете какви политически турбуленции има в Западните Балкани. Може да помоля да ме извините, защото да, трябва да включим Каролин, да. Конан, Каролин Конан от Париж, за да може да чуем да, какви са последните новини след първия кръг на парламентарните избори в Франция. Току-що завършим във Лангарос, много е важно, а да не говоря за изборите. Господин Дамен, вижте какво се получава. Франция се появи обединител в Англия. Аз не знам да чуя нейните отговори на Каролин на вашата. Аз чувах вашите въпроси, нямах звук, за съжаление. Но ще го свържа това нещо с Брекзита. Това е огромното разочаруване на френската нация, която, знаете, е известна с свободолюбивото си мислене, с демократичните традиции от досегашните партийни структури. Тоест, на тях им трябваше нова креация, която им да им вдъхне ново доверие, което е част... Да, но Макрон го направи много умело. Дегол. Позова се на Дегол.
и утопията. Ние може само за обединяване да, и открадване на електората. Само може да го аплодираме, господин Макрон, защото това, което ни поднасяха до сегашните партийни структури, без цели на Европа, без активна битка да няма Брекзит, за който говориме, забележете, без активни цели поставени, по които да има ясни измерители по тези цели, как ги достига това европейско общество, ако говориме, не бихме могли да говориме. Така че Макрон спечели на тази вълна. Той да даде, той стъпи фактически на недъзите на другите партии, които не можаха да създадат политика и не можаха да създадат доверие в тези политики, които провеждаха. Господин Данев, вие сте... Не чух отговора на госпожицата, но аз вашите въпроси следвах по-скоро. От вашите връзки ежедневни с високопоставени представители на европейският бизнес, кажете ми сега по темата за Брекзит, какви връзки се прекъсват вече? Какви връзки се прекъснаха и предстоят да се прекъснат? Това, което, разбира се, отново забележете, изведено е най-напред социално-икономическия проблем, свързан с хората, които прибивават в Англия. За голямо съжаление, според мен това не е най-същественият проблем на Европа. Забележете, че, разбира се, говори се за преговорите, има ясна позиция за тези преговори, че Великобритания трябва да изпълнява своите финансови задължения, но тук говорим за някои 10 милиарда, за някои десетки милиарда, които забележат... Извинявайте за повторението, забележете, Тереза Мей казва, че няма шанс да бъдат платени. Тоест, ние отиваме от коренно различни позиции на тези преговори, които ще бъдат тежки преговори, и във всички случаи, тук говорим за тъй нареченото твърдо или меко излизане, хард или софт, излизане от европейските структури и по какъв начин ще бъде осъществено. Разтоварването на английския бизнес, особено в областта на финансовата част, крие невероятни опасности за английската икономика. Бягството, както виждате вече на много от големите банки, дали отидат в Дъблин, дали да отидат в Франкфурт, дали отидат в Цюрих, не е съществено. Въпросът е, че излизат отвън периметъра на лондонските финансови структури, което е от огромно значение за една, бих казал, финансово ориентирана, един финансово ориентиран мегаполис, който има гигантска част от брутния вътрешен продукт на Англия, и да не говорим за запазването на хиляди работни места. Не бива да се заблуждаваме, все пак лондонското Сити отново върна Великобритания на световната сцена като доминант, този път обаче в сферата на услугите и в финансовият свят. Нещо, което се случва от 80-те години. Забележете срива, който има сега в момента, срива, който има в британската валута, да, който не е съществено, но не това е като резултат, разбира се, от изборите. Срива, разбира се, ще улесни техния износа. Но нещо, което е съществено, ако гледате внимателно структурата на английски износ, той преди всичко почива на услугите. Тоест износ на финансови услуги. Така че ще видим, ще доживяваме нещата, да видим какво би станало и какво ще бъде отражението върху другите основни финансови потоци, които се вливат в английската икономика. Въпросът е, че големи производствени компании вече имат план Б за прехвърляне. Естествено. От това ламанша на производство. Както забелязвате, голяма част от строителите на автомобили говорят за изнасянето, тъй като пазара не е Англия. Пазара на колите не е Англия във всички случаи. И тук това е отделен въпрос. Въпросът е, ще остане ли в митническия съюз с Англия? По какъв начин ще бъде договорено това нещо? Какви ще бъдат реакциите? Остава ли в единния пазар? Как остава като единния пазар, след като не позволява мобилност на човешкия ресурс? Тоест, много, много и много деликатни въпроси. Аз лично не съм оптимист, че в рамките на 2 години, както се планира, ще бъдат завършени тези преговори. Те ще бъдат проточени и в типично английската, бих казал, поведение и менталитет, те ще бъдат протакани. Ще бъдат протакани, за да бъдат протакани и плащанията, да бъдат протакани и всички свързани с това негативи и последици. А бизнесът от европейската общност
затвърд или по-мек подход е при преговорите с Великобритания? Извинявайте, категорично бизнесът беше за запазване контактите и връзките на Конфедерацията на британските индустриалци CBI, която беше, категорично беше против Брекзита. Тя и направи няколко пъти декларации по този въпрос. Фактически CBI продължава да бъде членка на Business Europe. CBI има огромно въздействие за разлика от други организации, които са бизнес-ориентирани организации или работодателски организации, както при нас е прието да се казват. Тя има огромно въздействие върху политическия климат на страната. Независимо, тя не успя да повлияе съществено върху този процес, който нарастваше, който беше захранван, както ви казах, от по-скоро от други стимули в това гласуване и който показа колко са опасни поначало всекакъв вид референдуми, които са пряката демокрация, колко е опасна. И в заключение, вървим към установяване на нови бизнес отношения между европейският бизнес и британския бизнес. Знаете ли, ние сме една маргинална икономика. Дайте да не си въобразяваме, че България ще има някакви страхотни последствия за нея и някакви... Да, последствията ще бъдат косвени от гледна точка, ако пострада европейския бизнес. Да. Така, България... Най-интересното, че ако гледате внимателно отношенията, Германия, която е... Извинете, икономическия двигател на Европа, в момента няма какво да се заблуждаваме, няма особено тесни търговски връзки с една Великобритания или да кажем какви ще бъдат отношенията ни. Така че отпада и тази неизвестност. Въпрос е по какъв начин ще бъдат уредени. Англия ще загуби, например, едни сериозни субсидии, които идват в нея, примерно в английската икономика. И то в земеделието. В земеделието, където знаете, т.е. те трябва да намерят решение на този проблем. И в образованието, то не е за подценяване и връзките с образованието. Да, това е основата за бъдещия прогрес на едно общество. За голямо съжаление, и за голяма, може би, това е едно от големите предимства на британската образователна система, тя е силно конкурентоспособна и на практика засмуква най-интелигентните хора на Европа. Знаеме, че в разгледите само сега в момента излезе топ 400 университетите, колко английски университети участват в тези топ 400. Да не говоря освен за американската, разбира се, университети, но в това условие конкуренцията на Европа няма. Благодаря ви, господин Дами, беше удоволствие да разговарям с вас.